Не записвам! Чакай! Не записвам! Три, две, ано. Що не записваме? Дами и господа, здравейте и... Фак, чакай, наново. Три. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Рафт. Както виждате, версията е 1.05 и... Чакай, какво е това? А! Какво е човече, бе? Какво правиш? Къв се ти, бе? Това е моя сол, ей! Ти си имаш две части. Това е моя сол, ей! Това е моя сол и моя територия, съм готов да го отбранявам с тази кука. И... Кажи ми само едно нещо, който и да си ти. Боро ти кажа. Всъщност, кажи кой си ти преди това. Здравейте, приятели, аз съм Дикича и тук с Файс почваме рафтовица. Чай да бъде бъчва. Дай тази бъчва, няма изпускаме бъчва. Бъчвата е важна. Бъчвата е важна. О, така, закрепихме двойно, да си знае. Е, така. Та, представи се сега. Та, значи сега с Файс почваме рафтовица. Ще пробваме да оцеляваме мултиплеер. Двамата на този гаден сал, да видим дали ще се поберем. Значи имаме по две точки, по две планкчета да оцеляваме. Как ще се справим? Това палета на всеки човек. Трудно. Само ще кажа едно. Трудно. Много е трудно. И между другото в момента си много нисък. И ти така. И имаш някакъв жълтеникъв златист дървен цвят. Ти си като Пиноккио. Какъв цвят съм аз? А, акулата въобще не се интересува от мене. Я чакай хубаво да я видя. Акулейшън? Чакай, да кажем здравей. Ей, акулейшън! Ела тук! Беги, май се интересува от мен. Е, ще те хареса. Fuck this. Обаче, че... Тя почна да се доближава много между другото. Та, да. Това е Raft Multiplayer и както виждате, Никича ми е откраднал сянката в момента. Но не е сянката на куката ми. Сянката на куката ми е вечна. Тя е вечна. Тя е вечна. Та, трябва да съберем работи и да се опитаме да оцелем на този малък крафт към момента. И ще направим възможно най-епичното нещо, защото сме двама професионалисти, които са готови да преплескат тази акула. Ще я натиснем много здраво по главицата. Е, между другото имаме егати... Пардон. Имаме много як план да строим, така че два билдера като съберат става лудница. Абсолютно. Обаче на първо време трябва да видим как ще оцелем, защото е много трудно, значи то сам е трудно в началото, представи си двама. Между другото, да, аз не мога да хвана почти никакви ресурси, какво става тук! Хвани нещо, бе! Чакай сега. Значи... Окей, успя да хвана една дъска, едно нещо такова и сега какво мога да направя също? Ако имаш едно краб, ще направя за превръване на водица. Нямам краб. А, ето го крапа. Краб, що казвам краб? Ето го бакъра. Заповядай. Това е крапеца. А, каква малка мини бъчвичка. Тъчка мини бъчвица с ром. И дами и господа, имаме преваряване на водица. Тъжък дестилатор. Тъжка обратна осмоза. Ракиецата. Вижте как се дестилира. Дай. Аз го сложих вече. Значи ти са не виждаш водицата. Бия ли такова нещо? Значи само за мен ще има ракейка. Аз какво? Да умрем от жажда. Аз ти подавам. Ой, картофарейшн. Ой, и репички. Картофарейшн. Аз между другото имам още едно краб. Ето. Заповядай. Този краб. Ама... Крапа ми е по-добър от крапа ти. Малко се почва да се кашля. Много поръждясал. От сега. Допреди. Пинах аз една водица, сега ще я подам на тази. Само тук. Трябва да се съгласим за едно нещо. Не трябва да пием солена водица. О, не. Защото ще има тежки последствия. Ако те даде? Назяд! Назяд звяр! Аз ще я язда, гледай. Удри! Удри! Язда я, куля. Изяда ли го това? Ле. Аз хода по вода. Бати работите. И как обира всичко мазно. Гледай сега как става с камаз. Мазняки с. Тежък с камаз. Искаш ли вода? Да, между другото. Много ми е зле водата. Да си имаш. Чакай, аз ще направя такова. Виж какво правя сега. Момче! Много съм зле. Умирам! Много съм зле. Умирам! Не имам още вода, обаче положението става тежко.
имам тежък бронхит в момента, не спирам да кашлям. А защо не спи водата, която ти пуснах? А, няма вода. Аз си спих без да искам след това. Чакай, сега се готвам. Няма страшно. Ще живееш. Тук съм посял два картофа и една репичка. Посях аз два картофа и две репички. Обаче аз исках да направя кукинг стейшн. Прасков и две череши. Исках да направя кукинг стейшн и направих такова за съдене на домати. Ето, оп, абе, много съм зле, бе. Исках да ти подам. Да ти подам водата и изпих пак. Ти ще мреш. Вау. Лекъв съм егоист. Ужас. Аз ще бъда тежко обезводнен. Смисъл, тук е 3 милиона градуса по Целзий. Колко такова имаш? Колко вода ти остава? Много малко. Добре, еса ще се свари. Няма страшно. Няма маме. Ще живееш. Дай супа, дай Ръки Джос. Ръки Джос, малко да провиеш мусакиците. Дай ще натягаме така работа за салатка. Ето я, чай са, да не я изпия. Знаеш какво? Трябва да направим... Ооо! Какво трябва да направим? You're a lifesaver. Ооо! You're a wizard, Harry. You're a wizard, Harry. Тежък wizard. Сега трябва да направим само маса и вече имаме чашки, трябва да ни столчета и може да сядаме на поракийка. Ишкембето. Е, гледай какво става, виж са. Оп! Знаеш какво? Като каза Ишкембето, аз трябва да направя едно нещо. Върица! О, бой! Сега ли трябва и леко кер? А, ти си направил леко кера. Леко кера, отдавна съм го сложил, бе. И салатки, бе. Леко керинио. Вече имаме и рибка. Добре, ще мезим с селедка. Играта е дашна на ресурси. Как ми кепи дъскат? Пусна ли се вари водица? Да. Даже вече е сварена. О! Ой! Има... Искаш нужда? Искаш ли нужда? Искаш ли нужда от вода? А, имам за половин шише. Половин шише. Половин шише. Люкай ти. Магията на рафт. И този прекрасен залез. Пускам картофлята. О, този прекрасен залез. Аз вече трябва да... Антиконти. Антиконти е положението. Тежко, тежко антиконти. Имам две скраповици. Знаеш какво? Трябва да направим един спир. Ами чук, може също да направим чук, да. Знаеш какво ще направя чук? Чук е по-важен от всичко. Или да ти дам копия да направиш за акулата. Аз имам... Оле-ле-ле-ле! Направи копия, ако имаш ресурс. Ето ти краповици. Що пак казах краповици? Краповици. Че сега, ще запалим тук всичко. Имаш ли нужда от такова? От вода, от нещо? Да, водица. Ето тук е скрап. Ето ти водица. Арна водица. А гледай какъв тимплей, бе. То... Easy skills. Това е най-великият тимплей, бър. Ние сме... И виж между другото това... Професионалисти. Да. Виж картофа, на кого ти прече, докато израства? На нищо, няма картоф така. А да, ти ли кипиш? Няма. Easy skills. А добре, виж как между другото, виждаш ли рибата? Не, аз на същото време готвя и репички. Ай, рибата стана черна. Прегорихме рибнята. Няма е риба. Вода трябва ли ти? Ами не, имам за сега. Добре, аз се спих тога. О, тук е листейшн. Ело тук е листенце. Листейшн. Глед, докъде ще ме караш тегона, бе? Че малко. Това е какво? Cooked Merkel. А, не. Merkel. Сготвихме Меркел, отиде. Мекерел, извинявам се. Мекерел. Сготвя да си знае. Знае. Нямам краповици. О, аз нямам водица. Ей, тук ще... Имам скраповици, два броя, между другото. Трябва ни за чук. Ти направи ли копия? Да, направих чук. Не съм направил копия, направих чук. А, ето още един скраповица за копия. Леле, не виждам къде съм. Къде е Меркела? Къде е Мекерела? Аха, ето го. Аз готвя картофляк. Картофляци. Ако ти имаш нужда от така... малко. Трябва да... Да ти даме един картоф. Леле, кула! Ау, назад, звяр! Не, бегай тук. Ще изяде ли те? Бой с бъдицата. Леле. Тяло плюска тук целия рафт.
Ето ти горкия. Между другото, ти си в момента си Jesus. Тежко Jesus. Тежко Jesus. Ходиш си върху водата. О, сготвено картофле. Много приятно влиза. Бум. Зих са... дъщица. Трябва ми тач между другото. Ако имаш имам. Тач, имам. Дай ми един брой. Ети три. Съм о, падна във водата! Не е паднал. Ето, падна. Ще го дам. Я ми го дай тука, пред мене. Където има блок. Опа, скрапа. Даде ли малко? Не мога го изметна, чакай. Взели го? Да, взех го. Водицата при тебе ли е? А, да, ето ти. А, ето, искаш ти дам една репичка да си пуснеш да ти е светло. Вземи една репичка да си пуснеш да ти е светло. Чакай, сложих хрипка. Добре. Ето ти една водица. Опа, тук са две водици всъщност. Охо, значи две ли чашки има? Да, сложих две чашки. Ми, значи вземи едната да си имаш. О, мерси. С другата ще си е пълна, нали? Мога да ползваме едно и също. О, вече успяхме да стабилизираме нещата. Да бе, много добре. О, бъчва. Фани! Зехя. Тежки скраповици имаш вътре. О, супер. Добре, аз имам 3 скраповици в мене, между другото. И аз имам. Ти колко скраповици имаш? Да ти дам за копие. Това значи, че... може да правим едно копие. Или... може да направя така. Да, направих... поправих сала. Леле, изгъсна всичко. Леле. Да ти дам картоф да метнеш на скарата. Чакай, почна да изгрява слънцето. Добре, да справяме се. Изгрева дойде. О, гледай колко много неща има тук. Листенца. Идва колейшена. Колейшена веднага. Той само нома души, че съм във водата. Веднага пристига. Гаря на колейшен. О, идва от бъчвовици. Тежки бъчвя. Взех още един мекерел. Добре, значи аз сега ще направя един чук или няма смисъл два чука на този етап? Ами, не мисля, че има нужда от два чука. Вече като започнем да строим, тая кола... тая кола така ще е прибодна. Само да се доближи. Ще бъде тежко прибодната. Я прибера дъските. Имам 30 дъски. И аз имам бая между другото. Добре, значи, какво да ти... 30 дъски, аз имам 6. Леле. Да ти дам, искаш ли скраповица за купия? Ти да, между другото, ако ми дадеш още една, ето, мога да се направим. Ето още 3. За теб са. О, благодаря ти. Добре. Имам 6 скраповици, тук имам бъчви. За сега сме добре, за сега сме перфектно. Те тъпи картофи много бавно растат направо, сега ще ги извадя, няма ги засявам повече. Хвани бъчвата, че ми избяга. Ааа, дейм! Ето я. Аз там не виждам бъчвата, си игра с някакви въобразяеми бъчви. Леле. Аз ще по-помалко да взимам бисквит. Леле, избяга бъчвата. Аз няма виждам, не мога ти помогна, аз при мен има друга бъчва е тук. Изтарвахме бъчвата, не! Изтарваме коня, тежко. Нашето мини салчо 4 дъскици. Аз почна слава мрежи. Почвай. Оп! Козе? Бъчва? Друга? Аре тия картофи на бомба. Прииждат бъчвите. Аз сложа още рибка и тук да се пече. Тежък карагиоз! Това е риба, която ям в собствен сос. Дъска. Охо, явим се. Да преварим всичко. О, листенца, елате тука при батко. Охо, направих 4 мрежи, човек. Няма къде ги сложи даже. И е така отстрелен на самото рафти. Е така. Да, е така. Леле. Оттам идват повече, тук ще го сложим. Да, определено. 4 мрежевици, всичките ми ресурси отидаха. Всичките мрежия. От тъп картоф, ще се готви, че за нищо не става. Сега когато става, когато сала не става по-голяма, трябва да направим и едно копие. Ай, постоянно кашляме, човек, какво става тук? Водицата ти приключва. Тежко приключва тая водица. Постоянно приключва. Ела тук листенце. Аз съм готов вече за акулата. О, бъчва.
И аз се виждам този път. Това е добра бъчва, значи. Да. А, мъйте друга. Ти пак някаква невидима хващаш. Оп. О, имам палмови семки. Яс. Yes. Следващото нещо трябва да правим такова за... За палички. Семковици. Да, определено. Трябва да разширим малко сало. Ти нали имаш чук? Имам, да. Значи какво ще сложим първото нещо е тук. Мога да ни разшириш на там, където е... На където сме... А, на другата. А, нещо и тук става. Ооо, кула! Ооо, назад звяр! Назад звяр! Назад звяр! Ще обуда очите! Буде го в очите, ари махай са, ей! Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Това е лошо. О, бъчвица. Бъчвица, 3000 км виждам. Отивам да я спувам, да я взема. Давай. Положението е антиконти. И аз виждам друга бъчвица. Виж колко съм далеч от село, виждаш ли ме? Да. What? Бъчвица. Не маеш се отдавиш. Няма. Добре, Expert. Как я взета... Чакай малко. Взе тази бъчва и бъчвата, която аз бях хвърлял да взема, изчезна. Значи просто една също бъчва виждам на различни места. Да, именно. Да ви да си. Странни работи се случат в рафт. А трябва да направя болчета. Ооо, имаш ли събрах... скраб? Да, събрах скраб тук, що. Ако имаш три пирон... скраб... Са... Имам две пирончета. О, пред... значи точно това ми трябва. Две пирончета и ще мога да направя такова за дървета. За палмички. Супер. А тук ще използвам за една бъчва аз, при акулата. Кво става, бе? Как ще пусти на акулата? Да, зея. Найс. Супер. Водица. Имаме ли водица? Водица ли се искаш да кръстим? Водица. Имаме водица. Супер. Знаеш кога ще си носи картофи, че... Бум. Давай. Аз тук тиквички, репички... О, идва бъчва. Бъчвя идва. Може ли две пирончета да направя такова? От и бъчваров идва. Да, и сега ти давам пирончета. Заповядай. Че... Оу, шит. Мини бъчва пиронейшн. Къде е? Мини бъчва пиронейшн. Така. Ей, въжата трябва да си направя. Аз имам две въжия. Имам. Така, дами и господа, първата палма в играта ще бъде засята. Ето точно. Ето. Нека го кръстим Въчо. Палмата Въчо. Въчо, ето. Ай, ама и тонче. Айди. Въчо расте, ли? О, добре. Тук знаеш ли какво? Аз не виждам палма. Ако направя, ето така. Я? И ти ли се зася? Така ще да, ние буквално експлойтваме играта от вече 17 минути. Оле, моле. Е, това е. Easy skins. Това е началото на един епичен рафт. Това ви казвам ще бъде най-хубавия рафт. О, да. Няма. Ще бъде най-стабилният рафт, създаван някога. Даже картофите ми почнаха да никнат. Ние имаме супер много храна, имаме риби, имаме коли, не. Как ми ти пиш, той има риби, мусакици. Рибки, мусакици. Газирна вода да се плакне. Идеално. Памичките, що мръстат, всичко е наред. Любимото нещо е града. Спомням си, като газирна вода да се мием. Като малък имаш един, дет се миеш с бира. Ето е. Те някакъв такъв безнолни човек, купува се бира и се мие човека. Някакъв бос. Като шеф. Абсолютно. Беше много препаткал. Водицата на Макс. Водицата на Мах. О, мини палма. Никич. Да, и притъпли. Палмата е... Палмата в момента тежко еректира. Между тях как по-бързо расте. Да видя. Тук малко стимуланти съм сложил в почвата, няма проблем. Глед какво става? Ти ли са тези светлите неща? Азотен бустер, анавар, всичко. Стромбанавар. Презобена почва. Яко. Ей, скрапа изплава. Не. Успя да си хвана скрапа и това е. Трябва да се берем за Бърдвейшън. За Бърдвейшън? Аз между другото имам достатъчно работи за Бърдвейшън, май. Колко беше Бърдвейшъна? 5 скрап. Охо, изи пизи, лемон сквизи. Имам братва. Трябва ли ти братва? Още не. Расте Палмейшън. Палмейшън.
Ле-ле-ле-ле-ле, това тук ще е най-великия скраб ever. Скраб? Скраб механика. Рафт механик. Рафт механик и си скинс. Той аз имам жълто скоро материали за брата. Game of the year. И брата направи ли? Моя палмейшън расте много бавно, да, направи брадва. Ние нещо, казахме, че много бързо расте и той се смути. Тук имам обаче картофейшън. О, два картофейшъна имам. Моля да се още? Можеш, да, по три може. What? Аз тук съм в бизнес с тиквичките от номера. С тиквичките. Как е цената? Изкуп. Тиквения бос. Субсидии и такива неща. За другия път ви обещам, че напомня един чест с храна. Разнообразна. Бочо тиквата. О, виж, качих се на палбата, виж. What? Акулата. И аз мога... Ой, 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 ахуй! Да, бой по главата, бой по главата. Бой, бой по главата, бой. Не може да я предплескам тази акула. Много, много лоша акула, аз ти казвам. Гатно. Знаеш какво? Става вечер. И знаеш какво стана освен това? Какво? Края на днешния епизод. Ей, много бързо е. Много бързо, но смятам, че направихме едно наистина добро развитие и в момента не искам да ви тормозим с тъмнина. Затова ще се развием малко оф камера и следващия път ще ви покажем една идея по-развит остров, който ще изглежда прекрасно. О, правим го. Аз вече съм го измислил. И аз. Така че, дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Рафта. Ако той ви е харесал, знаете какво направите. Харесайте този клип. Преплескайте лайк бутона, също така не забравяйте да посетите канала ни Никича и да направите едно сабскрип. Също така сабскрипи на мене. А така и на Файс. Ще ви излязат анотации с каналите, може да ги цъкнете, да се абонирате и с вас ще се видим следващия път. А така и чао. Познайте, познайте какво ще стане следващия епизод. Чао. Познай.